Здравейте, родители! Аз съм изневения татко и днес ще си говорим за детската фантазия. И по-скоро за това как да оставим жива, как да позволим на детето ни да мечтае, да фантазира, да се забавлява, въпреки че живеем в свят на технологии, на социални мрежи, на едно безкрайно облъчване с информация, което прави това доста по-трудно. И имайте предвид, че и аз и съпругата ми сме малко или много хора на науката, които боравят с факти, които искат децата им да не се превърнат един ден в възрастни, които вярват в chemtrails и че Земята е плоска и че във ваксините има чипове и други подобни неща. От друга страна, не искаме да се превършат и в роботи, които не могат да се забавляват, не могат да мечтаят, които са сиви, скучни и са такива и техните животи. Как става това? Отнема някакви усилия, честно казано. Големия ми син, понеже малкият все още е бебе, примерно, той може да гледа образователните клипчета на Слави Клашева в YouTube, или филми за динозаври по Discovery Channel, или да чете енциклопедии. В същото време обаче сме му позволили и насърчаваме да гледа и филмите на Марвел. Вече преди да заспим му четем книгите за Хари Потър, разказваме му приказки, разказваме му митове, търсим баланс. И докато той, въпреки че още не е ученик, знае какво е ДНК, знае какво е гравитация, знае какво е земно притегляне, да знае каква е разликата между митология и религия, преди малко една така доста пухкава брадата фея на зъбките, за ето това мречно зъбче изпод възглавницата му и остави монета от 2 евро. И сутринта той като се събуди ще е много щастлив, понеже наистина вярва, че има фея на зъбките, която е направила сделката. За сега се справяме. Въпросът ми е към вас, мили родители, как се справяте вие? Дали вашите деца вярват в дракони, елфи и магии, или вече сте им разказали, че дядо Коледа всъщност е маркетингов трик? Отговорете ми в коментарите. Тази вечер ще бъда кратък, темата е по-лека, по-приятна, понеже за едните дни съм приготвил няколко доста по-тежки и неприятни теми. Това е всичко от мен. Приятен уикенд, приятна почивка. На здраве!